Почивей, аз съм Анди и в днешното видео, както сте видяли от заглавието, ще поразцъкаме малко FC Mobile. Виждаме, че има доста голям апдейт, за което поздравяваме FC Mobile. Нека да влезем и да видим какво представлява. Виждаме, че има 3 и... Вау! Добре. Какво виждаме тук? Виждаме Стоичков, 99 overall, което е много добре и ще видим дали ще може да ни се падне. Тук виждаме, че имаме безплатни 2 милиона. Нека да се ги вземем. В първата седмица имаме 2 милиона, но да видим в четвъртата ще получим Мъщерано, пък в третата ще получим от 9.4 до 9.9 пак. Нека да преминаваме към второто на този евент. Добре, виждаме, че можем да отворим Стоичков. Добре. Виждаме, че тук има безплатно токенче. Да видим какво прави. Тук виждаме Манчестър Сити, Реал Мадрид, Ювентус. Тук пише левел 1 и левел 2. За сега още нищо не съм разбрал. Така че по-нататък ще разберем и да. Виждаме, че сме на последното, където виждаме, че има от 9.8 до 100 overall пак, което ще е доста трудно според мен. Тук виждаме, че може да се вземем ретро стар тикет с FC Points, но ние няма да го правим. Добре, значи тук има седмици и трябва да събираме такива coins, такива нещица и с тези неща ще можем да отворим всички тези неща. Добре, нека да влезем в шопа и да отворим един пак, който изглежда доста добре. Виждаме, че имаме Роналдо, Кристиано Роналдо, 101 overall. Аз, честно казано от тук, искам да ми се падне Зола става. И като цяло, каквото ми се падне, ще е добре. Отваряме пака и да се надяваме на нещо хубаво. Добре. 3, 2, 1. Бам! Първаме да видим анимацията. Вау! 98 Зола! Казахме Зола и ни се падна Зола. Уха! Това беше доста добър пак. Вау! Добре. Този пак се заслужаваше, така че нека да отидем тук. Виждате ни отбора, имаме няколко нови попълнения. Виждаме, че имаме Меси. Слагаме с Зола. Бам! Тук имам едно Мъщерано. Ще го използвам, за да сложим Зола. Бам! И стана 99 overall. Нека да сложим единия skill point. Мисля да сложа дриблинг. И да сложим точките така към Зола. Бам! Бам! Добре, това беше доста добро попълнение, според мен.
Нека да отидем само да видим в този отбор. Да махаме кака, слагаме Зола. Да, доста по-добре. Отиваме тук. Exchange. Слагам. Дано ни се падне още една 9 шестичка. Защото тук ще отворим доста дели пекове. Така, дано да ни се паднат още дели пикове, още 9 шестички, защото влизаме в екстра тайма. И нека да ни зареди. И виждаме тук, че не пише топ 500, а пише от 9.5 до 101. Добре. Това е добре да се знае. И виждаме, че пише топ евент, което е за 3000, а пък това е за 1000. Нека да го отворим и да видим какво ще ни се падне. Така. Добре. Виждаме какво ще ни се пада. Тези, вместо да гадаете, можете да отидете в маркета, да натиснете тук и каквото ви се е паднало, например, аз ще видя тази 9 шестичка, колко струва и струва 15 милиона. Това беше доста тъп. Пак. Видяхме, че има сон, не съм сигурен дали беше сата. Много 9-6. Не е било. И така 15 милиона с 15 милиона. Следващия път ще събираме за топ евента. И дано да ни се падне нещо. Имаме бам. И обаче се радвам, че направиха така, защото тук преди беше 1200, пък тук беше 5000. Но само, че лошото е, че е само един път, пък преди беше 2 пъти. Добре, това няма значение, нека да отидем тук, да се вземем този гараж. Виждаме локаута. Да, няма да ни го покажа. Няма значение, 15 милиона се вземаме. Бам. Бам. И бам. Така. Ще събираме доста милиони, защото съм... what? Веднага ни се продаде. Ще съберем доста милиони, защото ще видите някакви... Ще видите доста големи промени в футбола ми. Ако искате, пишете долу в коментарите какви ще са те. И нека да продължаваме. Влизаме в плей. Бам. И отиваме да цъкаме head to head. Да ни зареди. Бам. Ако ви кефят видеята на FIFA, можете да се лайкнете и да се абонирате. А сега нека да играем. Виждаме, че нашия съотборник не е слаб. Да видим дали ще го бием. Не. Той е с 30 000 по-малко фена от мен. Ако сега загубим, ще ни вземе много
повече... Лад. Ще ни вземе много повече купи по принцип. Видяхме, че неговият отбор изобщо не е слаб. Се надяваме само да го бием. Това за отбора не е чак толкова голямо значение. Защото дори да се с 9-5, пък той да е с 115 000, просто има как да го биеш. Така, връщам. Голит не успя да вземе топката. Да видим дали Зола ще се представи добре. И... Кой е с топката? Меси. Пам. Да видим дали ще ни вкара гол. То разбира се няма да стане. Пак да не говорим преди да се е случило. Петър Чех взима топката. Пам. Рафаел Ляо. Зола с прекрасно подаване. Рафаел Ляо. Кройф стреляй, гол! Гол в 32-та минута. Йохан Кройф. Бам. И бам. Добре. Тук. Дано да му вкараме още 2 гола, защото ако му вкараме сега един, ще сме много по-спокойни. Какъв е този пас? Добре, да не се изнервяме много. Зола. Модрич. Не. Дай Гулит. Браво. Браво на Гулит. Йохан Кройф. Меси. Кройф. Пас на Гулит. Не, Гулит не успява. Виждаме, че първото полувреме свършва. Нека да го убием този слабак. Како се Оберто. Не. Успяхме да направим финта. Петър Чех спасява топката. Не. Тук. Не знам защо не звънят. Това изобщо не е добре. За малко щяха да ни проверят всичко. Сключваме си звука. Пас на Гулит. Зола. Рафаел Ляо с прекрасен финт. Той стреля и спасяване. Ако тук не ни бяха звъннали, можехме да... О, не е засада. Можехме да се представим много по-добре. Пас на Гулит. Зола. Не. Зола този път не успя да се представи добре. За пръв матч мисля, че Зола се справя добре.
Гариналдо, Рубен Диаш. И спасен Петър Чех. Добре, изчистване. И може би това ще не. И край на матча 1-0 за нас. Мачкай. Добре. Нека да изиграем още 2-3 игри. И да видим. Ретро стар. О, ад. Добре. Нека да видим дали тук. О, видяхме, че тук има някакви неща. Нека да си ги вземем. Бам. О. Трябва за 70. Да го направим. Добре, 69. Получихме 23 тикета. И да отворим пак тук. Да вземем и тук малко. Бам. Дава ни тикети, което е доста добре. Нека да видим дали тук нещо хубаво ще може да получим. Охо. Добре. Тук може да не се падне Ретро Стар 9 седмичка, но това не бих се го купил. Но тук има нещо друго. Добре, разбрахме, че трябва да събираме и такива. Ами хора, това беше видеото за днес. Ако е скефил, можете да дадете един лайк, да пишете долу в коментарите какви други неща, какви други игри мога да я карая, да се абонирате. А от мен чао!